Viva Sofia Life е част от каталога с приложение на български на Viva.com, Viva Apps, като самото приложение ни дава информация за интересни заведения в столицата, показва ни тяхното местонахождение и рейтинг. Освен това в Viva Sofia Life можем да проверим програмата на кината, на театрите, да проверим какви изложби предстоят да се случат в столицата, а за тези всички останали екстри на това приложение ще научим в следващото видео. За да изтеглим приложението Viva Sofia Life от началния екран на Viva Apps, отиваме надолу и го намираме. Избираме Viva Sofia Life и директно натискаме Download, като след няколко секунди приложението ще бъде свалено и инсталирано на нашия смартфон с Android. Така изглежда началният екран на приложението Viva Sofia Life. Виждате, че е разделен на две части, за да събере всички категории с информация в него. Между тях се преминава много лесно с движение на пръста. И първата интересна категория в приложението Viva Sofia Life е денят. Тук имаме списък на събитията, които предстоят да се случат в следващите дни. И когато изберем някой от събитието, получаваме информация за тях, кога точно ще се случи то и много подробна информация на български за него. Освен това виждате, например, полезна информация като колко струва входът и така нататък. Друга интересна секция се нарича Насо Русков. Това е сутрешното шоу, сутрешния блок на Насо Русков, който можем да чуем от тук като подкаст. Натискаме play и изчакваме да зареди. Вие слушате сутрешното шоу на София Лайф. Освен това, интересна категория в Sophia Life е наблизо. Тук телефонът разпознава къде се намираме ние чрез GPS-а и ни показва всички ресторанти и интересни заведения наоколо. Избираме някой от тях и изкача малко прозорче с неговото име и опция Виж. От тук влизаме в профила му, виждаме точния адрес, телефонен номер, работното време и възможност да споделим информацията в социални мрежи или като съобщение до приятел. Връщайки се назад, излизаме отново на началния екран. И тук секцията ресторанти, например, заслужава специално внимание, защото е изключително удобно да намерим място, където да хапнем. Отгоре имаме филтри, с които можем да посочим, например, в какъв радиус искаме да търсим заведение на 400 метра и какъв тип кухня. Тук изборът е много богат. Избираме някоя и телефонът автоматично филтрира тези заведения, които представляват интерес за нас. Отваряме някои от тях и виждаме подробности, къде се намира, менюто му дори и допълнителна информация за него. По същия начин можем да проверим и програмата за театрите в София. Влизаме в секцията театри и се зареждат всички представления, които се играят в момента. Отгоре можем да посочим в кой ден искаме да отидем на театър, например в сряда. И виждаме какво можем да гледаме. От възможностите в самото събитие виждаме кои дни се играе, от колко часа, отново опция за да споделим събитието с приятели. Виждаме подробности за актьорите, режисьора. В секцията музика можем да изберем място, където да отидем и да послушаме музика, независимо дали говорим за музика на живо или някакво парти, тъй като тук имаме филтър за тези два типа. Когато изберем някои от тези събития, можем да прегледаме допълнителна информация за него, кога ще се състои, къде и отново можем да го споделим. Виждаме информация за цените, освен това информация за залата, в случая в НДК. Връщайки се на началния екран, виждаме категорията, например, за изложби. Тук също има интересна информация за всичко предстоящо в София. Можем да споделим с приятели. А друга категория, която представлява голям интерес за всички, е категорията услуги. Тук можем да търсим телефонни номера и информация за неща, които биха могли да ни послужат в ежедневието, например на някоя поща. Български пощи, получаваме телефонните им номера и можем директно от тук да позвоним на някой от тях. По подобен начин можем да влезем в менюто Спешно
където имаме телефонните номера, спешни телефонни номера, например на КАТ. Избираме го и също тук директно можем да осъществим обаждането. Като цяло Viva Sofia Life е още едно от полезните приложения на Viva Apps, което предоставя полезна информация на български за интересните места в столицата. Можем да проверим програмата на театрите, кината, да намерим интересно музикално събитие или просто място, където да хапнем с приятели.